здравейте, ще ме гледате, здравейте, почва съм Берки. Какво? Извините. Днес ще играем на Skywars с един мой приятел Миро. Да, сигурно знаете, че съм направил клип, в който се казва интро за Charade BG, нали? Знаеш, че съм ти направил интро. И той даже не си го слага на клиповете. Ще не слагаш интрото, което аз си направих, бе. Сега имам друго вече. Спре се ближиш якото. На 3 влизаме в Skywars. 1, 2, 3 влизай. Ако някой си мисли, не сме чак толкова слаби и не искаме да се хвалим, защото не сме толкова силни някакви. Да. Да, виждаш маска. Тук сме. Добре. Да, преминили с Skywars. Ето. Аз влизах. Ма гледам. Так. Ча. Как питваме? Аз гледам. Просто съжалявам за това, ама и може да се пани да гледате. Вече се го Защото тук има глава на Стив. защото Точно някакъв бък. Играеш ли? Играя. И аз играя. В кой мап си? Някакъв с някакви... Едни зелени цветя някакви. Аз съм там. Ти къде? Ти е там, скачай. Обати. Много надалеч. Много надалеч. Ще отидем на спама и там ще се видим. Да, просто вина взимаме всичко често и не ни пука само време поддам. Така, чуят някакви излишни звуци. Да, чуят някакви излишни звуци, много съжалявам за това. На мен се опаднаха много някакви неща. Аз имам диамантен меч и брони и може да дам някоя от нещата. Аз не изхвърлям броните, защото мога да ги дам на Миро. На Charade BG. Аз почти вече отида самарам се. Аз имам диамантени гащи и една желязна броня. Ето го, втория 6. Вече имам диамантина броня, диамантина каска и хубави пуш. И брадва диамантина. Ти имаш ли диамантен меч? Няма, виж, брат. Аз ще дам диамантен меч. Имам много хубава броня. То аз имам прекрасна просто. Да, човека се слуша. Миро, виж моята каква чая? Сега да си я сложа. Виж моята каква е? Хора, наистина, това мисля да е от клип. Не, то ще изляза от сервера. Колкото може ще поиграем, сега да отиваме към спауна, Миро. Аз да си направя блокчета. Че аз да си извадя диамантината брадва. Аз правя по чест с камък. А това мап има ли трети чест? Да, трети са. В острова? Ей тук в цветята. Аз не съм го видял. Там има един Видях го. Аз съм върху цветето. Не са интересни, само единственото яко са блокчетата. Така че, ако чувате някакви излишни звуци, много съжалявам. Това просто тук сме на заведение. И бях точно на ръба да падна. И паднах! Аз ще продължавам. Аз ще изляза и ти излез. Да се видим. Много стъп. Добре, хора, това мисля да е от клипа. Надявам се да ви е харесал. Да ви харесал как съм се изложил. И до следващия клип. Чао!